Здравейте на 10 декември с Култура БГ. Това е денят, в който започва Софийският международен литературен фестивал. Това е и първата ни тема. Логично, наши гости вече тук в студиото са Капка Касабова и Тодора Радева. Добре дошли. Буквално след минутка ще говорим по този любим фестивал в доста трудни условия. След това ще представим, т.е. ще говорим за годишнината на Националната библиотека. Обелязваме 142-та година от създаването и наш гост по темата е доцент Красимира Александрова, директор на библиотеката. Следва и рубриката ни за класическа музика с Арена Гаделева. И имаме и включване с Ана Ангелова, която ще ни представи една театрална премиера, но всичко това след малко, защото започваме за Софийският литературен фестивал. Така, откъде да започнем? Да кажем първо как се случва това нещо, защото то наистина си е една сложна задача да организираш, да направиш всичко това в тези мракобесни условия. Да, разбира се, годината е тежка за всички културни събития, а ние както сме и в края на годината, имахме постоянно колебания, ще можем ли да поканим публика, как точно ще се случва, трябваше да изберем формата. Разбира се, не се и знаеше дали как ще се случи, дали няма да всичко виртуално и тъй нататък. Да. Така че това беше една от големите трудности, защото до последния момент ние не знаехме как да си построим, как да направим цялата организация. И на всичкото отгоре контактите с писателите, това включване онлайн. Но мисля, че се справихме чудесно, направихме една богата програма. Благодарим на културния календар на Столична община, от която сме част, на Министерство на културата, на това, че посолствата на Израел, на Финландия, Британски съвет, както и Международната организация на франкофонията ни подкрепиха в този труден момент. Така че в 3:30-3:45 започваме и се надяваме да няма технически проблеми. Много се надявам, то когато е добро начинанието и енергията е добра, така че няма да има и технически проблеми, пък и да има, те ще бъдат пренебрегвани с усмивка и всичко ще бъде наред. Не се съмнявам в това. Разкажете ни за гостите, за премиерите, за всичко това, което ще се случва. В международната ни програма ние обикновено имаме фокус към определена държава или език. Тази година темата се наложи сама. няма то как... друга тема няма. Да. Именно. Живеем в света на вируса, така че нямаше начин. Така че ние поканихме гости, но пък ще имаме гости от 9 различни държави. 11 гости са при нас. Много сме щастливи. Капка Касабова ще бъде за новата си книга към... Сега ще разпитаме подробно. Да, Езерото. Салман Рожди ще бъде, може би, нашият най-звезден и известен гост. Двама от най-обичаните, популярни израелски автори, Едгар Керет и... Изключителен. Да, той има и така големи почитатели в България. Ешкол Нево също, първа книга, но пък също много добър писател. Носителят на Гонкур за миналата година, Жан-Пол Дюбуа, с него всъщност това ще бъде първият разговор от 4 часа. С него ще открием фестивала. И друг голям писател от франкофон, Жил Жобидон, който спечели пък наградата на 5-те континента. Също много сме щастливи от участието на Селя Хава и на Естер Херицен. Две дами с така изключително интересни книги. И Крис Клиф, който е от Великобритания. Освен гостите ни, разбира се, българската програма е много важна с най-новите книги на българските автори. Времеубежище на Георги Господинов ще бъде представено при нас. За съжаление, книгата си нямаше премиера в София. Да се надявам. Но пък и Георги Тенев има нова книга «Резиденцията», която при нас за първи път ще се покаже с подготвено видео и четене. Надежда Радулова с своята поетична книга «Последна», една дискусия за разказите и за така забележителните романи от последните години. Запазихме си нашият, така един от любимите ни формати,
Софийски международен литературен фестивал представя, където всъщност поканихме едни от най-интересните реакции на пандемията, които се случиха през годината. Списание Пирон на Софийски университет, на културния център на Софийски университет, които направиха специален брой извънредната 2020. Сборникът «Когато навън е навътре», където поканиха най-различни писатели и художници да разкажат за своите времена по време на карантината. И Елизабет Костова фундация, която направи една много добра серия «Сами заедно» с писатели, които по време на карантината пишеха с гледки от своите прозорци. Нещо, което стана много модерно. Модерно, да, и всички наистина почнаха да си снимат прозорците. И именно. Не, но те бяха съвсем не съразмерно така вдъхновяващите си гледки. В началото. Разговори за бъдещето е наш един от любимите ни формати, защото както сме в края на тази година, не може да не се питаме какво ни очаква. Ким Стенли Робинсън, един от най-големите писатели фантастии, ще участва в такава дискусия с последната му книга «Министерство на бъдещето», една антиутопия, която ще е много интересна. И един разговор между двама поети, Джефри Янг от САЩ и Цвета Софрониева, която живее в Германия. Тяхната поезия всъщност е винаги била обърната към проблемите на планетата, на климата, на биоразнообразието и един такъв апел за преосмислене на нашето състояние. Аз ви предлагам да включим госпожа Касабова, защото то толкова събития, аз се чудя даже как ще намерите място за нея между всичките тези неща. Но разбира се, Капка Касабова с новото издание «Езерото», към езерото, корица експресивна на Люба Халева, която ни така подсказва и какво вътре всъщност ще се случи. Наистина, винаги вашите книги, когато излизат събития, разкажете ни повече за тази книга. Езерото, към езерото е ясно. Вие изпитвате едно вдъхновение от вашия род, от Охридското езеро, откъдето произлиза, а и не само. Какво е за вас това послание, тази вода, която е езерната, защото и в митологията знаем, че от езерото излизат митологични създания и какво ли още не? Много добре го казахте. Може би с това трябва да започнем, с основният герой на тази книга, езерото, което се оказва, че са две езера, Охридското и Преспанското езеро, от които Охридското ни е много по-добре познато, или така си мислиме. Така си мислим, по-скоро се буя вече. Да, да, то е по-скоро един една фантазия, може би, в колективното ни съзнание, Охридското езеро. Блян, мечта, романтика, вече доста поръбена и огрубена от случващото се. Да, но няма човек, който да е застанал на бреговете на Охридското езеро или дори на Преспанското, което е по-тъмно, по-скрито, по-особено, на по-голяма надморска височина, който да не е усетил дълбока радост. И започваме с този елемент, водата. Това е основният елемент, основното присъствие, основната метафора и основният път, може би, в книгата. Водата е, бих казала, женски елемент. Водата съхранява памет, тайни, разкази, истории, отломки от времето, историята, както личната ни, родовата, колективната, и Охридското езеро, и неговия близнак Преспанското езеро, наистина са едни естествени съкровищници, природни съкровищници на историята. Човешката, но и природната история на този край, на Югозападните Балкани. Винаги ми се е струвало, че Охрид, Преспа и всички тези места са като че ли за нас по-важни и по-дълбоки от най-големите океани на света. Нашите погледи винаги са били вторачени с голяма любов и голяма доза романтизъм. В същото време не мога да не ви питам, в английския романтизъм има цяло течение, свързано с езерото. То влияе ли ви и по какъв начин? Да, езерото е основна черта на земния пейзаж, на земната
на земята. Как може да... Аз започвам с един цитат от Хенри Дейвид Туро, който е много цитиран, може би дори малко изтъркан, че езерото е окото на земята. И наистина в това пътуване, което се разгръща в книгата, моето пътуване, но и пътуване на други хора в настоящето, в миналото, изобщо пътуване през времето към и от езерото, темата на пътя се оказва централна. Пътя, пътищата. И дори в мистичния ислям суфизма, за който става също дума, защото Охрид има стара традиция на суфизъм. Изобщо мистицизъм, християнски и ислямски, има едно понятие път. Пътят на посветените или пътят към някаква духовна дестинация, каквато за някои са самите тези езера. А и всяка книга е път. Това всички ние го знаем като книгоманияци. Това е един път с неизвестен финал, но винаги е любопитен, защото той път е важен. Пък крайната цел може и даже да не се достигне, защото смисълът е пътя. Наистина, госпожо Радева, прекрасна възможност е да се говори за смислени теми, да се обсъждат смислени теми с автори като Капка Касабова и цялата палитра от творци, които ще участват. Това е много важно, като че ли в тази ситуация. Несъмнено, аз мисля, че книгите, както и цялото изкуство, е един вид наша утеха и спасение в тези времена. Знаете много добре, че още от март месец започнаха да се размятат едни списъци с книги, като нали, които описват тази или подобна ситуация, в която живеем. Писателите са хора, които усещат проблемите на всяко едно ниво, нали, които говорят за личността, за общуването, обществото, всичко това, което тази година преобърна. Всъщност ние можем да го намерим по някакъв начин интуитивно усетено в най-различни книги, защото с това прави литературата. Тя, нали, взима нашите истории и ни дава много повече разбиране за нас, за света, възможност да бъдем по-съпричастни един към друг, възможност да се запитаме как ще живеем от тук нататък. Да се запитаме, макар че отговорите не са ясни, той няма как да бъдат, но ето и тази ситуация за мнозина се оказа и възможността за пръв път да прочитат Камю и с изненада да установят, че чумата не е точно това, което те си представят. И тъй нататък, и тъй нататък. Как госпожа Касабова, човек оцелява, човек като вас, автор, в тази ситуация? Откъде е намира вдъхновението? Защото с мнозина приятели, творци в различни категории, музика, театър, кино, изпитват една неясна апатия, неясна депресия. Случващото се някак си затиска като един плътен, тежък облак, който не ти дава някак си да дишаш. И е много трудно да освободиш духа си във вашия случай на белия лист. Да, символиката на дишането и изобщо на този вирус, който удря именно белите, ни удря в белите дробове, не ни се изплъзва. Много е символично и разбира се, всичко се връща отново към природата, къде природата и проблемите на околната среда, откъдето идва според мене точно тази липса на баланс, която произвежда пандемии, където може би трябва отново и отново да потърсим утеха, може би не е думата, но разбиране и свързване с някакъв, с извора. Там аз намирам вдъхновение, ползвам вашата дума. И може би за градския човек това е по-трудно. Много практически е по-трудно да отново да намери някаква връзка с природата, но мисля, че там е ключа и там всъщност е голямото предизвикателство, което ни очаква. Отношението ни към околната среда. Да се завърнем към природата, както би казал Хусърл, пък и не само той, с пълно право. Много ви благодаря, че бяхте наши гости. Започва Софийския международен литературен фестивал от днес до 13 декември. Уважаеми зрители, участвайте. Всичко е разписано, ясно. Срещайте се с едни много, много големи фигури на световният интелектуален елит, бих го нарекал. Да, достъпна е цялата програма през нашата Facebook страница. Всеки може да гледа, всеки може да пише коментари и да задава въпроси отдолу, които в края на разговора ще бъдат
разказани. Предадени. Предадени. Да. Така че наистина гледайте ни и слушайте. Ще си заслужава. На добър час, благодаря ви. Отиваме към една премиера. Бай Ганьо или невероятните разкази на един съвременен българин са в основата на премиерното представление в нов театър НДК тази вечер. С подробностите включваме Анна Ангелова. Добро утро! Условно продължаваме темата за пътя, защото ще си говорим за будната съвест на епохата, както определят Алеко Константинов, а поводът за това е Ганьоада. Музикална сатира, чиято премиера е в нов театър НДК тази вечер от 19 часа и 30 минути. Режисьор е Бойко Илиев, който тази сутрин е с нас. Както виждате, ние сме сред декора на представлението. Автентични ли са тези куфари, Бойко? Абсолютно автентични. От цяла Европа има, освен български. Така че съответстват на пътуването на Бай Ганьо към Европа и назад. Кое изречение на Алеко Константинов описва най-добре вашата музикална сатира? Ами, не мога да кажа, но в крайна сметка много ми харесва това, че той в своята изповед се определя, като го питат кое, т.е. той сам си задава просто кое име бихте си избрали, пак Алеко, но като псевдоним, казва нещо смешно. Кое е то? Щастливеца. Така че, може би, това го определя. Винаги ми е така, ме е предизвиквал така, неговото творчество и, разбира се, неговата личност, която знаем, че загива от байгановците на 37 години. Но, в крайна сметка, нестандартна личност. Личност, която не се вписва в света. Знаем, че той е юрист, опитвал се да бъде адвокат, дори съдия, но отсякъде са го изгонвали, защото просто не се е вписвал в този свят на корупционни сделки и така нататък. Личност, от която всяко едно време има нужда. И не случайно наричат Алеко Константинов будната съвест на епохата. А в днешно време имаме ли нужда от подобна будна съвест? Изключително много. Ни е нужна и не само будна съвест, ами човек, който като че ли надмогва цялата мизерия на нашето съществуване, тази криза, която се опитваме да живеем. Човек, който е устремен към върховете, към, знаете, за неговото желание да покориме черни връх, да покориме, да се слееме с природата. Наистина един човек, който надмогва като че ли света и тези пътувания до Чикаго и назад, той като че ли хем е бил в България, хем като че ли искал да обеме целия свят и да бъде част от този свят. Повече смешни моменти или повече сериозни моменти ще видим в вашия спектакъл тази вечер и защо въобще избрахте тази форма, музикална сатира, както казахме в началото? Да, изключително съм благодарен на Евгений Господинов, който се занимава с това многогласно акапелно пеене, което зрителите ще имат удоволствието да чуят и да видят от младите артисти, които се впрегнаха и вече доста време. Наистина е много трудно това да се осъществи и да бъде наистина сериозно, професионално. Мисля, че се справят. И наистина това пътуване, което осъществява неговия герой на Алеко Бай Ганьо към Европа и назад, то е пътуване през фолклора на различните народи и, разбира се, излиза от българския фолклор и се връща към български фолклор. Прекрасни, наистина, песни, акапелно изпълнени от моите актьори, които искам да спомена наистина. Борислав Веженов, Стелян Радев, Йордан Петков, Христина Джурова, Кристина Митева, Михаил Сървански. Това са едни млади актьори, повечето от тях, които наистина много добре пеят, тъй като аз се занимавам много и с мюзикали и знам това, че добре пеят, особено многогласно това акапелно пеене. И тази музика наистина е противовес на цялата байгарщина, която всеки от нас носи. И това е различното в този спектакъл, че всеки има своя куфар, всеки от актьорите пътува в това време заедно с Бай Ганьо и представя своя Бай Ганьо. Тук нямаме един Бай Ганьо. Всички са Бай Ганьовци и всички са Алеко. И тази битка между Алеко и Бай Ганьо във всеки от нас се опитваме да я проследим. Тя почва водевилно, почва много смешно, но става все по-страшно и когато Бай Ганьо идва в България да прави избори, тогава ще видите един Бай Ганьо, който го играе Леко, който е страшен. За това ли се спряхте на заглавието Ганьоада? Адът на ганьовците?
В такова време ли живеем? Да, опитваме се да оцелеем в едно време, което е доста жестоко. А ние дори го прекарахме тук реално и през тази криза, през карантини, през какво ли не минахме. И аз съм изключително благодарен, че се занимавам с това. Това ме отделя като че ли от цялата тази депресивност, която ни наляга от всякъде. И наистина с музиката и с желанието за живот, което носи Алеко, въпреки всичко, въпреки умрелите, ние знаем, за 5 години си отиват всички негови близки, и сестри, и майка, и баща. Той остава наистина сам. Но казва, аз съм щастливец. Аз искам така, макар и сам, да събера своите приятели от Весела България. Той определя това сдружение Весела България. Въпреки всичката така мизерия на съществуването, няма 45 стотинки да си купи тютюн, последната цигара изпушва и като че ли си отива от този свят, но щастлив с усмивка. А това, че нямах и 45 стотинки за тютюн, никой не го знаеше. Достоен живот. Много ви благодаря за участието в предаването тази сутрин. Нека да кажем още веднъж, че премиерата е тази вечер от 19 часа и 30 минути. Кога е следващото представление? Защото сега премиерата ще бъде, спазвайки всички противоепидемични мерки, и местата са ограничени до 30% от капацитета на залата. Много е така трудно. В смисъл да се осъществи едно театрално представление с тези 30%, които могат да влязат в залата. Но тази вечер в нов театър НДК и, разбира се, благодарение трябва да отбележа на Министерството на културата, което ни помогна за този проект, иначе не би могъл да се реализира, колкото ентусиазъм да носим в себе си. Много ви благодаря още веднъж за участието. И ние, нашият екип, по един или друг начин се опитва да се бори с ганьовщината. Използвам повода, че се виждаме в ефир, за да честитя 10 годишнината на Култура БГ и на всички съмишленици на нашето предаване. Колеги, към вас. Благодаря ти, Ани. Следват културни акценти за днешния ден. Тази вечер Младежкият театър Николай Бинев ще представи спектакъла «Съблечи се за вечеря» по текст на Марк Камолети и под режисурата на Венцислав Асенов. Историята ни среща с Бернар, който тайно планира романтичен уикенд с очарователната си парижка любовница Сюзан в идилищната си провинциална къща, недалеч от Париж, докато съпругата му Жаклин отсъства от дома. Бернар е уредил пристигането на изискана готвачка, която да осигури вкусни и изкушаващи ястия, които да превърнат подготвения уикенд в прекрасно изживяване. За да бъде всичко достатъчно достоверно пред съпругата му, Бернар е поканил и най-добрия си приятел Робер, за да му осигури добро извинение. Всичко звучи перфектно подготвено, но какво би могло да се обърка? Началото на спектакъла е в 19 часа. Днес е втория ден на премиерната онлайн прожекция на поредицата Софиянци – лицата на града в документални видеопортрети. На две дати този месец зрителите могат да видят 6 филма, подготвени от организаторите в партньорство с надпис Кръстю Сарафов. Всяка серия е с продължителност от 30 минути и представя портрети на именити жители на София, чието биографии са вплетени в историята й. Актьорът Любен Чаталов, оперната прима Еделина Кънева, фотографът Георги Папакочев разказаха вече за себе си на 7 декември. А днес очаквайте разказите на инженер Стоян Братоев, професор Добрин Константинов и драматургът Лило Петров. Началото е в 16 часа и 30 минути на YouTube канала на Надфис. Където излязах улица Свети Свети Кирил и Методи. Две сливови! А на сцената на сатиричния театър днес може да гледате спектакъла Ретросексуално на режисьора Георги Михалков. Героите са двама приятели, които намират развлечение от ежедневието в любимо свое заведение и кръчмарката, лудичко и вечно гневно хлапе, което мечтае за по-различен живот. Едно безумно надбягване с другия, със себе си, с годините, с многото назад и кратките и прекрасни напред. Участват Ивайло Калоянчев, Стефани Ивайло и Веселин Цанев. Началото на спектакъл е в 20 часа и 30 минути. Предаването остава да видите. Националната библиотека чества своята 142 годишнина. В рубриката за класическа музика Сирена Гаделева. Какво се случва на музикалната сцена? Останете с нас!
Националната библиотека чества своята 142-а годишнина. Наш гост, съвсем логичен, е доцент Красимира Александрова, която е директор на една от най-важните, смея да кажа, духовни институции за цялата страна. За съжаление, доцент Александрова, много от замислените събития, свързани с годишнината, така преляха в съмнителното интернет пространство, но е важно, че сме тук сега на тази дата, за да си кажем няколко думи в посока на съхраняването на духа, а Националната библиотека е едно от най-важните хранилища на именно българския дух. Така е. Аз благодаря за поканата, защото, да, благодаря, защото празничността на събитието, верно, пренесохме я виртуално, пренесохме я онлайн, но усещането за празничност е много важно именно в такива срещи, в такива разговори, в които ние все пак трябва да споделим това, което искаме, така и което сме преценили, че заслужава да се случи на такъв ден. Ситуацията наистина наложи много драстична промяна в програмата. Използвам случая да благодаря още веднъж на Орлин Горанов, който беше поел ангажимент да направим едно красиво събитие пред библиотеката, спазвайки противоепидемичните мерки, но уви и това отпадна. Та в тази връзка сме на линия, но онлайн. Така беше от март до май, така и сега през декември. В никакъв случай не сме песимисти, напротив, ние се учим от ситуацията, ние продължаваме да общуваме онлайн. Разбира се, че ни липсва прекия контакт с нашите потребители, с нашите партньори, но това е ситуацията, приемаме и продължаваме с надежда, че ще има край всичко това. Пък и така или иначе процесът в цял свят, свързан с големите и национални библиотеки, свързани с една много голяма активност посока дигитализация, което, нали, не, то си върви паралелно с извънвирусни и други състояния. Точно така. Ние поддържаме много активна комуникация с колегите от националните библиотеки от цял свят. На нашия сайт може да се види колко поздравления сме получили за днешния празник. Безспорно, това, което се случва, е прецедент изобщо в 5000-ната история на библиотеките. Те винаги са били обществени институции, които са позволявали посещение, пряк досег до книгите. Дори бих споменала един любопитен факт. По време на блокадата на Ленинград през Втората световна война, библиотеката е работела, независимо от тежката ситуация. Не, сега само, нещата са коренно различни. Не само и киносалоните, и театрите са работили, да, но все пак, да, по време на чума никога не се е препоръчвало. Да, включително и в последните дни, когато се говореше за поредното сега декемврийско затваряне, библиотеката беше препълнена с читатели, които трескаво ни питаха какво ще се случи, ще работите ли. Ови, не работим. Но, разбира се, ние се извлякохме поуките, ние се учихме в крачка и се оказва, че има и позитиви, естествено. От всяка ситуация се стремим да ги извлечем. Броя на читателите ни нарасна драстично. Увеличен е драстично броя на дигитализираните документи, защото ние се фокусирахме и така концентрирахме върху този вид дейности. И надявам се, че тази тенденция ще продължи. 6000 читатели повече за една година, това е впечатляващо. Независимо от всички мрачни прогнози в световен мащаб, че библиотеките губят своите позиции, своето значение, фактите говорят съвсем различно. Това е, да, не само когато съм ходил в Нью-Йоркската библиотека и в там да видиш хората, да, буквално на опашки стоят, за да влезат, за да... Аз също съм редовен посетител, да намеря концентрация, за да изляза от обичайното. Усещането е различно. Аромата на книгата, разговора с колегите, специалисти. Всичко това е едно преживяване, бих казала, освен, разбира се, възможността за знание и информация. Тук в никакъв случай не пренебрегвам съвременните технологии. Безспорно, те паралелно с всичко останало си те нямат изпълняват общо своите функции, но емоцията е различна. Точно така. Да. Да кажем някои думи, 142 години, това със сигурност не е първият труден период за историята на библиотеката. Преживяно е какво ли не,
Какви паралели можем да направим от днешната ситуация, от днешната годишнина с другите времена в историята на Националната библиотека? Ако проследим историята на Националната библиотека в частност, така нейните хроникьори и документите насочват към наистина един труден път. Но въпреки това, 142 години е впечатляваща и респектираща годишнина. Въпреки това, няма как да не отбележим, че няколко месеца след създаването на младата българска държава, още на 4 април 1878 година, в едно вдъхновено слово на учителя Михаил Боботинов пред градската управа, той казва, за да процъфтява тя културно и образователно, на нея е необходима библиотека. Той има предвид София. И тогава губернатора Пьотър Алабин, вице-губернатора Михаил Дринов прегръщат тази идея и много скоро на 28 ноември, стар стил, сега 10 декември, се взема решение библиотеката да стане факт. А на 15 януари следващата година тя вече отваря врати за своите първи читатели. Пътя е много дълъг и сложен. Много дълъг, ние не можем да го проследим целия, но има сега нова прекрасна сграда, да, която е наистина ключова. Нова вече, нова, 60 годишна, да, да, която се нуждае от обновяване непрекъснато. За тези близо 5 години, в които аз съм директор. Няма да ви питам с покрива какво се случва, имаме, че тази драма... Имаме покрив, но сега продължаваме строителните дейности и в общи линии аз вече повече се определям като строителен някакъв консултант, работник или всичко останало взето заедно. Но това е наистина наложително. И наред с тази сграда ние се нуждаем и отново. Защото за една година броя на новите постъпления от документи е в периметъра и в рамките на около 70 хиляди. Това си е една самостоятелна библиотека. Надявам се, че това ще се случи най-малкото като хранилище. Вярвам в това, и... да, да, да. Какво сте ни донесли за десерт? Оставихме... Да, това ние все пак посвещаваме го. Първо на 90 годишнината от рождението на нашия жив класик Антон Дончев и наш скъп приятел. И решихме, че ще представим това издание на пръв вечерието поглед, това е оригиналното на празника. Това е изданието, да, оригиналното от 1964 година, но изненадата е вътре. Това е в продължение на нашата програма за създаване на електронни издания. Това е картичка с личен автограф на Антон Дончев. А на флашката, в нея сме включили първото издание текста, ръкописа на изданието, време разделно, който ни беше предоставен от Университета по библиотекознание и информационни технологии и съкратената версия на филма «Време разделно». Поредното бижу, което се нарежда до нашата вече оформила се поредица с издания на тефтерчетата на Левски, на Ботев, на Раковски. Тази година през юли месец във връзка с 170 години от рождението на Вазов подготвихме и по същия начин електронно издание така основен акцент към изданието от 1893 година. Така че колекцията се расте. Независимо от тежката ситуация, ние сме много вдъхновени и така с амбиция да правим красиви неща. Полезни. И те са на лице. Да. Много ви благодаря, че бяхте наш гост. Още веднъж честит празник 142 годишнина на Националната библиотека. А днес, освен Националната библиотека, и актьорът и режисьор Ивайло Христов празнува своя рожден ден. Той става на 65 години. Завършва Витис Кръстю Сарафов в класа по актьорско майсторство на професор Сашо Стоянов. Започва да работи в Сливенския театър, а от 1986 година е в театъра на армията. Като актьор и като режисьор играе и поставя на различни сцени, преподава в Театралната академия и е един от основателите на театралната награда Аскер. В филмографията си има над 50 филмови роли, а най-новият му филм като режисьор Страх преди броени дни взе голямата награда от фестивала в Талин. По случай рождения ден на професор Ивайло Христов,
Тази вечер по БНТ 2 от 11 вечерта ще бъде излъчен филмът с негово участие «Парчета Любов» 1988 година на режисьора Иван Черкелов. Честит рожден ден на Ивало Христов от целия екип на Култура БГ. Така, продължаваме. Много ми е тъпо, че съм ти причинил болка по някакъв начин. И мисля, че няма смисъл да се говори за това. Особено сутри. А от друга страна, знаеш какво си мисля? Добре, къде тогава любовта, морала, истината? Ако това, сред което живеем, е любов, а то сигурно е любов. Защото... Въобще има тая любов с морала. А да не говорим с истината. Сигурно има някъде някаква любов. Сигурно не знам, която да има нещо общо, но това, сред което живеем, няма. И не може да има. И никога няма да има, да знаеш, ей. А она е другата. Тя е другата любов. Тя просто няма начин да се докосне до това, до което го живеем. Защото ние пътуваме от София за Пловдив, а тя цепи Фриско, Лос-Анджелес. Или сиди там някъде горе. Добре. Ден на Ивайло Христов. А сега продължаваме с редовната ни рубрика Класическа музика, където Ирена Гаделева ще ни разкаже повече за случващото се на музикалната сцена по отношение на класическата музика. Както се казва, символично вече бидохте представена и по темата подбрали сте много интересни неща, госпожо Гаделева. Да, много интересни неща могат да се видят, въпреки че ноември всъщност беше месеца, който пак беше един такъв вододел, половината на живо, половината онлайн. Разбира се, много от нещата вече са онлайн. Още при предишната среща споменавахме, че даже някои от фестивалите започваха по един начин, а пък завършваха по друг. Сега ноември беше много, за съжаление, разнообразен и от към емоции, защото, знаем, загубихме Камен Чанев. Много се говори по въпроса и всъщност това предизвика и много въпроси. За опазването вие направихте тези теми, но не мога да не започна с почит към Камен Чанев, защото ми направи впечатление, че освен многото фенове, които изказаха своето голямо съжаление, че в разцвета на силите си отива този творец. Освен това, неговите колеги всъщност говореха за това колко добър човек е бил той. Ще си го спомняме и ще си спомняме това, че той направи мечтания си от тело, без да знае, че ще е за последно на сцена. Да, за съжаление, светло му памет. Но аз все пак бих искала да обърна повече внимание на нещата, които се раждат и които така ми се иска, може би, но ми се струва, че ще останат. И за това започвам с чудесното начало на една инициатива на Софийската филхармония «Надежда чрез музика», което беше с концерт на Drop Down Community. Имах възможност да кажа, когато се срещах с създателите на този съвсем нов независим оркестър, че това заглавие в повечето случаи звучи като хип-хоп банда. Но те са млади, те са много амбициозни, много големи ентусиасти. Виждаме ги в момента, и разбира се, Drop Down Community, според мен поне, отваря път и към младото поколение в България, слушатели на музика и зрители. И разбира се, ако имат късмета, всичко да се развие в тяхна полза и да имат гостувания и по света. Защо не? Във всеки случай, Надежда чрез музика на Софийската филхармония им даде шанса да се представят на голямата сцена в България. Зала България. И те го направиха по най-добрия начин. Drop Down Community са
точно на една година. Започват много нетрадиционно. Първият им концерт е в пещера. Вторият им концерт е в столичен клуб с съучастие на диджей. След това имаха концерт на открито в Правец на фестивала Моцартови празници. И сега в Зала България те всъщност имаха възможност да покажат себе си в най-добра светлина. Не мога да не кажа, че по някакъв начин ми изникна създаването на Софийски солисти преди близо 60 години. Точно така от млади хора, ентусиасти от различните оркестри, които искат да свирят и камерна музика. Тези млади хора са много добре споени, най-вероятно, не само заради това, че са много добре обучени, много от тях са учили в чужбина и са се върнали в България, а от това, че те работят в оркестрите и толкова добре се познават, че най-вероятно дори нямат нужда да се събират, да правят тези групови репетиции. За сега работят без оркестър, много са смели и за тях те вече вдъхновиха Румен Бояджиев син, който написа една камерна симфония, благодарение на създаването на този независим оркестър. Много ще се надявам това да продължи. Въпреки че надежда чрез музика за сега на трупчета не можаха да се осъществят някои концерти на младежки състави, както е идеята. Но пък Найден Тодоров казва, че това не е инициатива за един месец или за един сезон. И е напълно сезон. Прав. Коя е следващата тема? Така, следващата тема е за българи, които пък ни представят на световната сцена. Едно берлинско трио, Трио Имаж, е много често в прожекторите и в погледа на критиците. Много добре стоят на световната и особено определено на европейската сцена. Но това берлинско трио всъщност е 2/3 българско. За наше щастие. Павлин Нешев на пияното, Гергана Гергова цигулка и Томас Кауфман виолончело издадоха третия си албум на 13-ти петък през ноември и в този техен трети албум има и българска музика. Трябва да отбележа, че първият им албум още беше отличен с Ехо Класик, което беше най-голямата германска награда през 2014 година. След това те станаха Опус Класик, тези награди. Но Трио Имаж още с дебютния си албум направи страхотно впечатление. Сега в третия албум има Дворжак, има световна премиера на звукозапис. В техен стил те не търсят стандартния репертуар и записват трио от Зигфрид Фал. А третото произведение е от старинните легенди на Марек Дяков. Трио Имаж работи с българския композитор Марек Дяков и те неведнъж са изпълнявали негови произведения на концерт, но сега вече някак си това име излиза и на звукозаписната световна сцена, смея да твърдя, защото техните албуми наистина се следят много отблизо и няма да се очудя, ако в следващите Опус Класик, примерно, бъдат номинирани, ако не и наградени. Прекрасен състав и се надявам така да продължават и Павлин, и Гергана. Гергана е една от нашите български концертмайстори по света. Прекрасна изпълнителка. И оттам някак си е плавен прехода към това, което бих искала да отбележа. Пак е световна сцена, пък с българска музика. Пак за световната сцена и пак от една страна за български език на нея, българската музика на нея и от друга страна и за българското присъствие. Разбира се, става дума за нещо, което нашите зрители, сигурно тези, които следят отблизо, знаят. Диана Дамрау изпълни обещанието си да изпълнява молитвата на Мария Десислава в концертите си по света. И не много давна, през ноември, от операта на Парашкев Хаджиев, една ария, препоръчана и от маестро Павел Балев за концерта в София, който беше на 6 септември и всички се възхитихме и на нейното изпълнение, изобщо на избора на тази, но пък много добре пасваща царица между нейните кралски афери, така се казва последния албум. И сега, когато тя е
опитва се. Щях да кажа, че е на сцена, за да рекламира диска си, но да, представя се и тя с онлайн концерти в повечето случаи. Така налага пандемията. Но с впечатляващо присъствие, защото на този концерт нямаше всъщност нищо българско, освен Парашкев Хаджиев. Тя пя с оркестъра, с филхармонията на Северно-германското радио и с диригент, шефа на Мюнхенския радиооркестър Иван Репушич. И дори така споделиха с мен, че и двамата отново са се консултирали с Павел Балев, но звученето на арията е просто превъзходно. Чудя се дали има друг изпълнител, когато да съм слушала, примерно, разбира се, Пласидо Доминго пее в Евгений Онегин, други... Рене Флеминг пее чешка музика в Русалка. Толкова добре да е... Толкова добре, всичко, всяка дума да се разбира. Просто аз не съм чувала. Шапка свалям на Диана Дамбрау. Наистина явно много е харесала българската ария. И ще изпълнява и на други места. Имаше ангажимент в Париж. Най-вероятно ще пее и другаде, защото пък е непозната. И с това прави впечатление. Да завършим буквално, имаме две минути. Да, другото, което, разбира се, бих искала да отбележа, защото то беше само преди два дни. Не пропуснаха от Миланската скала да изпълнят традицията на точно на 7 декември, деня на Свети Амброзий, да си направят откриване на сезона. Всъщност, несъществуващ сезон. Аз влязах специално сутринта да видя има ли нещо в този сезон. Всичко е пълна неяснота и бланк. Нищо. Всичко е празно в сайта им. С надежда, вероятно, да има някакви събития и може би така направени онлайн. Във всеки случай този концерт беше впечатляващ, заснет предварително. И много красива работа. Да, режисьора просто наистина беше дал всичко от себе си, на всичкото отгоре с много препратки към политически събития, към всичко, което можем да си представим, че е кауза на тези хора на изкуството да се спаси и да се опази. И всъщност Соня Йончева, както винаги, блестящо присъствие. Нейният мизансцен беше направен много интересно, като картината на Дюла Круа. А тя, то е обяснимо, разбира се, защото избраната ария беше от Андре Шение. Но не е наистина, толкова разболена, но наистина, все пак много, музиката е много на първо добра. Да. Да, всъщност това беше впечатляващото, че артистите бяха с нормални вечерни облекла, не бяха вкарани в мизансцена, но пък имаше много интересни режисьорски решения. Съветваме а пък оркестъра зрители... беше там, където би трябвало да е публиката. Съветваме нашите зрители, могат да го гледат. Могат. Това да, би казал шедьовър, визуален, да, освен да, божествената Соня Йончева. Ами в крайна сметка, нека да има едно хубаво, тази креативност да се развие. Благодаря. Тъй завършва нашата рубрика за класическа музика. Осъществяваме плавен преход, тъй като професор Пламен Арабов е един от най-отличителните съвременни композитори, творящи на основата на българския фолклор. Преди дни излезе сборник с някои от най-добрите му творби за класическа китара. Вижте повече. Това е сборник фолклор на дъга с пояснението, че са пиеси за класическа китара. Това заглавие издава съдържанието на творбите, че е опрян на музиката на български музикален фолклор. Това е моя кредо и аз го упражнявам, казано в кавички, в композициите, които създавам. Това е поредната с пиеси за китара. Гиго, мамин, гиго, мамин, гиго. Гиго, брей, мамин, гиго. Цялостно изданието е екипно направено
Ние сме съучастници с моя милост е автор на композициите, а професор Стела Динкова е редактор, аранжор и изпълнител. Също е в екипа с изпълнители, съпруга ти, а това е Костадин Динков. Той създава произведенията си за пиано и те изглеждат като написани за пиано. Моята роля е да превърна тази клавирна партитура в китарна. Това си има и своите предимства, и много положителни страни, но също така и своите предизвикателства. Защото като творец с една идиоматична мисъл, която произлиза от чистата художествена стойност на нещата, които прави. Всъщност професора, често това, което е написано в клавирната партия, не съответства на грифовото удобство на китариста. Обръщането ми към фолклора не достана изведнъж. Аз съм с класическо музикално образование, минал съм през всякакъв репертуар на свирене, цигулар съм. И доколкото съм учил и в средно и висше образование, то е било върху класически репертуар и класическо образование. Да, но, идвайки в Пловдив и постъпвайки на работа в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство, една метафора, силна да я кажа, помирисах много от фолклора, много го заобичах, ма много. Това беше предаването ни за днес. Гледайте ни утре точно в 11. Останете и с новините на Българската национална телевизия.